запаля качака. Почвам да забравям, като се сетя за тях. Последните месеци аз леко превъртях. Или поне тъй се чувствам 2-3 дена след като спрях. Да павка мисля, това много ми пречи. Само дето рядко мисля вече. Големи рапета в моя поглед са човечета. Да си гейта рапър, пак модерно стана, бесен съм. Rimi flow delivery не стаят, мой потресен съм. Песенки не дам, кът ми кажа, че отнесен съм. Искаш да ти чуя албума, чакай, че пак съм навън. Наяко ми стая, кът се вържа, че съм много добър. Нагъл малък, вече не съм малък, ама флексър съм. Всичката пара, дейте изкарах, вече пръснал съм. Що трябва да направя още повече, те за фан от поне 5 места. Влиза кеш, затова доволен съм. Петичка, масенци свивам, пакам, цъкам река. Имам навика да правя цялата си глава мека. 2017-та чувах само тезо, деза зеха ся. Повечето това е време, но са превзеха. Лоша ръка няма, ти просто не знаеш как да играеш. Въпросът не е до късмета, като лайш да се докаеш. Примерите бол, мъчо, гледай също, запознаеш. Не следва идолите си, а действията ми ще се оправиш. Някой дни ме писва да ме писна, още повече като слушам рап, смърти на кисна. Всяко младо мъче мисли, че като ме дисна. Ще спечели бонус точки, пъс респект за диска. Но лягай, припозна съм, че мане за засяга е. Кевя за по принцип, само че не ма натяга е. Губя интерес, тъй че вече не ми посяга е. Нов канал ще пусна и ще си го кръстя, айде. Занимавам с неща, дето са 22 карата. Диаманти може да не само струят ти заплатата. Нямаш има доста дълго време за разплатата. И още малко стана и ще ти затворя остата, брат. Няма борчове и заеми, само на мен да дължа да пусна нещо май. Или с тишина да продължа каквото и да стане. Знам, че чиста е моята душа. За всякакви задни мисли докарах се само леща шах. Ико, гърмял съм доста повече, ама защо? Сега открехнал съм с нещо доста по-добро. Доста пъти до мене гоня и си капо. Записах вече какви ги мисля, сега си ти на ход. И като за финал мисля да кажа нещо.